altura do Rio 12 metros. Венетка, къде ти е Венетка? Венетка е... Венетка. Да, годишната! Друга годишната! Да, годишната дай, няма! Да, годишната не! Да, годишната! Но полицай с пушка не може, пушката трябва да е скрин. За страховка има, гляди да! Ва, Венетка къде е, Венетка? Венетка е, Венетка е! Венетка е, Венетка е! Венетка е, Венетка е! Лазната, лазната е да! Какви певици ти водят пайна, ей! Да си Слава познаваш или Преслава, коя познаваш? Гледай, гледай, това е Преслава! Преслава, а това е Гери! Малко ще го погледам, обаче е! Шукар работа, гледай! Да чуеш моите певици как пеят! Три, четири! Тие са от пайнер, бе, това е Преслава! Ти и бакала! Лили Иванова! Слава, Слава! Ветрове пейте! Ветрове! Лили Иванова от старото време! Кате, кате! Китка, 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 китка! Кара на полежка! Хайде, китка, китка! Кате, китка! Ако не слушате, да му правите сметка, значи. Овчера, овчера ти преме. Ще ме пращам това нагоре по козите и Валкова ще издави козите и после ще те правите да дам и вие. Айде, леле, айде, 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 ми ще гледам. Ще ходите тук, значи, чега. Чекай са. Нищо не ме ще пусне. Пусне сега. Чекай, лек. Не. Айде. Е, той дяло много лош, бе. Чекай, попо, къде беше първо, попо, къде беше попо първо? Адка, на масата ли го стаеш, айде. Къде се върната? Живи и здрава да си до година. Ело тога, бе. Вот, заборявам, ей. Айде, ставай. Жешка, жешка!
Фишка! Сменете ма! Дай си сърцето! Дай си сърцето, на който искаш ти! Виното с отрова на мене оцели! Ногите са дълги, но аз не кажа! Дай си сърцето, на който искаш ти! Виното с отрова на мене оцели! Арестува, да? А, ето е! Гораки! Конвоир ми е началник. А, трепка. Предавам се. Предавам се. Ще се предаваш. Деме, спасявайте ме. Абе, нещо за корупция. Не мога да стане дума да си платиш. Да, го падаш. За корупция. Дай някой лев. Е, виж къде сме ги скрили тук. Дай някой лев тук. Да видим, чекайте. Не, да видим в полицията има ли корупция или няма. А къде в държава служител пари, бе? Вие сте стори хора. Беден, беден полицай. Вичате, чичко подбава. Пута подбава! Пута ли подбава? Е, чаква ти гене, кой ще докарам, бе? Гледай, бе, от цела нощ го дема, бе, цела нощ го дема, бе. Накрая го пора, бе. Пута ли пушина? А така, а така. А така. А така, браво, е, сколко. Не, не, е толкова лошо, не. Е, не ми да се лоши, бе, как ние сме добри и те не сме се лоши. Слушайте го малко червачета да умине гръбо. О, гръбо на мен ми мина. А, така. Сега година ме гледат по гръбо и ми минал, не ме боли вече. Нема. Сега да не ме гледат та година. Имало е защо да дойде да мечки, а? О, разбира се. А, така. А, така, треме не. Живи и здрави да сме. А, така. А, виж как се стигна, гледай. А, мина гръбо. Мина. Мина ми. Аз съм малко зацапнал тук. Добре ми сте дошли. Добре, са за много години. Хвалате къде? Господине, вие имате поща. А, чекай. Войнахи е, че сваляме правителството до вечер. А, така. Ние сме от 44-та година и сега си връщаме. Така пива, бе. И пукаме! А, не, не мое остане човеко. Чеги, бе. Спокойно. Сега в въздухо. Обаче, после кело. Ке си плати човеко, не се пашете. На месо. Добро, добро. Хайде сега да оправим това и. Първо да попеем, ви дай да напеем. Ай да идем, Бяно!
на който изгъщи виното се с отрова на мене остави. Ногите са дълги, но аз не тъжа. Дай ще се въде, не пак приема. Една народна. Кичице, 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 уй на обода. Кичице, кичице, уй на обода. Мая чужбино, а? За нова година, ама нема да е за нова година. Госпожо, гората нагоре. Имате писмо? Здрави. Писмо имате, ваше маш мая чужбино, ле? Да, да. Що прави там? Еми, пари изкарвам. А ти тук ще работиш? Еми, аз пари изкарвам. Аааа, сега ти видиш, че он ще ти каже на тебе. Мале, ей, писма раздавам. Мирна! Мирна, Ленке! Е, чорбачи, къде уйде, уйде, прожолите, чорбачи, стради си без кивона, бе, като уйде останалите. Бари да, бари! Бъдете му! Браво! Браво! Изгарах само ляво песен. Да, бе! Бари, бе! Франческа, ги правите ли, бе? Я га пизвам! Я га и три гъвници да го покудисти. Ага, татко Ческо, приятелник, как? Триъгълник, какво? Триъгълник. Е, не съм козметички, извинете. Сега само леко да набредички съм да го направиш. Не, не знам. Не, не ги разбирам се. Не ги умея, не ги умея. А, добре. Стой на една песен на момиче. Дай ви, дай ви, дай ви. Дай ви, дай ви. Дай ви, дай ви. Кажи ми, моля. Кажи ми, моля. Защо си плакала? Кичице, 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 пей на обода. Абе, ники пива, ти дай глебо на обода. Аз не мога да пея. Дай вино. Не мога да пея. Мога. Не мога да пея. Абе, не мога да пея. Моля да се мога, пай на ми момче. Не, не, я.
останат. Мир иначе! Мир е пущено! Само ще мара му се на магарко иде. Що да правица? А, да видите ли шо? Магара да ви купи! Ами не ме иде на момент! Трамите са мега пушка да стане! Не, дай ти! Не да дам нищо! Нищо не да дам, що да бъде на магара! Иде на момент, иде на момент! Поне си пати за Самарок или до канала. Що? Самарок поне от канала. Да не бе на служител, пай да си плата. Самарок поне от канала. Абе, само на служител, пай да си плата. Еми, що да правим, макар да го изделяваме Самарок поне от пасиве. Замета го ремонтирате. Не мой, ке го тресне да го сложим дошли. Лега, пусти от нас. Мирни! Мирни, не мати! Не, мирни! Не, я не се опутувай, ей! Бракак!